Здравейте отново! Да, това е Minecraft Redstone Rods, епизод 2. Това е скапан мост за... мост от лава. Течат и се издига и вървите. Чао! Падам. Добре. В един момент ще паузирам клипа, че много ми лаги. Да. Да, така, това беше... Оправих си лага, колкото мога. И това мага 3. Изкопах даже 3, така, опа. Така, така, така. И след това какво ни трябва? Много просто. Ще място. Да. И да започваме да кажем. Тук започва. Redstone. Па. Redstone. Опа. Какво правя? Мъгъ. Омъгъ. Сено. Тей. Пак такива с простоти. Хоп. Труша. След това слагам момент да сложа още един. Слагам репитър. Репитъри. Той ще се издължи. След това разбира се мъга. Така. Пак след това слагам още един репитър. О, не. Тук. Веднъж. Хоп. Още един репитър. Айде бе. Слагам. След това просто слагам. Опа. Така. И след това сега... Айде бе, дразниш. Сега не изглежда хубаво. Нека да оправим това. Хоп. Айде. Тук. Така. Сега, къде сме без славата? Без нея ще е скучно. Добре. Добре. Сега цъкаме. И естествено, можете да се го направите по-голямо. Но просто... Мен не ме кефи че в смисъл кефи ма. Ама... Много място и време отнема. Поне по моя вид. Има и други видове. Да, айде. Горя. И
Това беше за сега от мен. Да, той е вратата. Тебе имам епизод как се прави. Добре. Това беше от мен. Довиждане.